една древна поговорка гласи: за да се приготви маруля са нужни един педант, за да я измие, един скъперник, за да я поръси с оцет, един прахосник, за да я полее с зехтин, един благоразумен, да я посоли и един луд, за да я разбърка. Здравейте, уважаеми зрители! Пролет е, затова и днес във фолклорна трапеза темата ще бъде пролетна и настроението също ще е пролетно. Днес ще си говорим за три вида зеленолистни зеленчуци – градинската салата, марулята и рукулата. През пролетния сезон те са изключително важни и полезни за нашето здраве, но при условие, че са отгледани природосъобразно. Нека сега започнем с песен, а веднага след нея ще говорим подробно по зададената тема за днес. Началото на днешната ни среща вече обявих, че този път ще си говорим за три вида зеленолистни зеленчуци – градинската салата, марулята и рукулата. Започваме с градинската салата. Тя е едно от най-ранните зеленчукови растения, което осигурява на нашата трапеза свежест на пролет. Има
много сортове градински салати. При едни сортове листата образуват закръглени глави, като малки зелки. Точно тях наричаме салати. При други листата образуват продълговати глави, отвън тъмнозелени, а отвътре жълтозелени до към кремаво. Това пък са марулите. А има и сортове, чието листа не свиват глави. Затова се наричат листни салати. Салатата е била известна на египтяните, гърците и римляните още преди 2000 години. Тя е източник на много витамини – B1, B2, B6, PPE, каротин, аскорбинова киселина. Витамин С се намира повече във вътрешните листа, а каротина се съдържа около 30 пъти повече във външните зелени листа. Освен това, зелените листа съдържат един път и половина повече витамин B1, отколкото вътрешните по-светли листа. Салатата е богата и с много ценни за организма минерални соли, като калий, калций, желязо, фосфор и много други. Тя съдържа и много микроелементи, като силиций, мед, барий, титан, стронций, бром, хром, бисмут, никел, цинк, уран и много други. Минералите и веществата в салатата са разпределени неравномерно между вътрешните и външните листа. Ето защо външните листа не трябва да се изхвърлят, освен ако не са много повредени. И още едно правило – градинската салата трябва да се консумира след грижливо измиване.
Фолклорна трапеза продължава с информация за марулята. Има много и различни видове марули. Бостънски, китайски, айсберг, лятна марула, лолус росо, дъбов лист, белгийска, къдрава, цикория и много-много други. Ето два любопитни исторически факта за марулята. Първият е, по времето на император Домициан се създава традицията тя да се консумира като предястие с различни сосове. Вторият факт. Голям почитател на марулята се оказал и Луи 14. Той се постарал да превърне марулите в традиционно ядене, отглеждано в градините на Версай, а в последствие и в цяла Европа. Марулята е често избирана от нас за салата, особено през пролетните месеци. Често я комбинираме с пресен лук, репички, краставици и варено яйце. Като добавка към марулята нерядко се използва и рибатон, домати, ядки, царевица, семена. В съчетание, например, с ленено семе, марулята е отлична храна за отслабващи. Преди да приготвите вкусна свежа салата, добре е винаги да подсушавате старателно листата, защото водата по тях ще попречи олиото или зехтинът да се разделят равномерно и да овкусят зеленчуците. Накъсвайте марулята на парчета с ръце и не я режете с метален нож, защото по този начин убивате витамините в нея. Винаги подправяйте зелената салата непосредствено преди консумация с зехтин и оцет. Важно правило – добавяйте първо оцет, а след това зехтин, защото мазнината покрива повърхността, а оцетът успява да проникне в зеленчука. Ако сте решили да спазвате правилен хранителен режим, то диетолозите съветват марулята да се сервира винаги в началото на храненето, преди основното ястие. Хапвайки най-напред зелена салатка, ние стимулираме отделянето на стомашни сокове и улесняваме храносмилането на приетите. След това храни. Марулята е с високо съдържание на магнезий. Този елемент играе важна роля при възстановяването на тъканите, нервите, мозъка и мускулите. Пресните зелени листа са добър помощник срещу анемия и подобряват работата на черния дроб. С изобилието си от витамини А и С, марулите оказват силно влияние върху борбата срещу рака. Бета-каротина в нея пък е известен борец срещу различни заболявания, сред които сърдечно-съдовите. Освен това, марулите съдържат доста вода и фибри, които пък създават чувството за ситост по-дълго и по този начин предпазват от безразборното хранене, съответно
и от напълняването. Доказано е още, че зеленолистните зеленчуци повишават потентността и при двата пола. Зелената салата може да се окаже благоприятна и при лечението на лошото храносмилане, при артрит, проблеми на кръвообращението, ленивите черва и дори колит. Радина! Продължаваме напред. Остана да ви разкажа за рукулата. Тя е едногодишно растение, което е незаменима добавка при приготвяне на зелена салата. Най-добре е да се засеят семената на рукулата в периода март-септември на етапи. Така винаги ще разполагаме със свежи листенца. Реколтата се събира след около месец, когато дължината на листата от рукула са около 7 см. Растението се отглежда лесно, не е претенциозно и може да се отглежда в оранжерии целогодишно. Семената от рукула поникват при температура над 10 градуса по Целзий за около седмица. Най-подходящата почва за тяхното отглеждане е плодородната. Рохкава почва, която се поддържа влажна, но не и мокра. Рукулата се среща в Европа, Централна и Източна Азия, Северна Африка. Още в Древен Рим се използвали рукула като подправка, която е имала силен ефект на афродизиак. Освен това, рукулата съдържа провитамина, каротин, витамин С, витамин B1, калий, натрий, желязо, фосфор, фолиева киселина, антиоксиданти, а също така и омега-3 мастни киселини. Листата са месести и имат специфичен аромат, а вкусът им е пикантен, леко лютив и горчив, но пък свеж. Колкото по-млада е рукулата, толкова по-слабо се усеща и нейната горчивина и лют привкус. Растението се консумира свежо и прясно откъснато и не се замразява. С листата от рукула се приготвят не само салати, но и пици, паста, различни сандвичи, ризота и така нататък. Често се използва в комбинация с кедрови ядки, зехтин и сирене. Интересен факт е, че рукулата е била известна като плевел, който се е срещал почти навсякъде в средиземноморските страни, Централна и Източна Азия и Северна Африка. Още в древността са забелязали нейните здравни ползи при скорбут, бронхит и умора. Рукулата от ненужен и досаден плевел се превръща в здравословно растение за консумация от човека.
До тук във фолклорна трапеза си говорихме за градинската салата, марулята и нейните подвидове, както и за рукулата. Сега е време да направим една хубава зелена салата. Вижте как се прави микс от зелени салати, обвити в прошуто и аранжирани с сосамова решетка. Заповядайте с нас в професионална гимназия по туризъм, доктор Васил Берон, Велико Търново. Аз съм от 12-ти Б-клас, специално с кейтеринг и днес ще ви представя салата. Тя се нарича микс от зелени салатки, обвити в прошуто, поставени в сосамена кошничка. Звучи интересно. На теб се падна честа да откриеш този брой на фолклорна трапеза. Предполагам, че ще се получи нещо атрактивно. Продуктите са пред теб. Продуктите, необходими за приготвянето, са микс от зелени салатки, прошуто, пармезан, чери доматки и сосамена кошничка, маслини и песто. Босилково песто, което е приготвено от босилек, зехтин, кедрови ядки и сокът от половин лайм. Сосамената кошничка предварително е приготвена. Тя е за украса и е от гъсто палачинково тесто, поръсено с сосам и изпечено. Готова ли си да започнеш работа? Разбира се, първо ще започнем като нарежем чери доматките. Една част от тях ще нарежем на четвъртинки, те ще са вътре в самата салата, а останалите ще ги нарежем за украса. Точно тези продукти в това съотношение задължителни ли са? Може ли да се подмени или да се изпусне някой от тях? Ами пармезанът, той е за украса. Може и да се сложи нещо друго. Кашкавал, да речем, настърган на ситно. Така, вземаме ринг, който ни е нужен, големината, и го намазняваме добре от вътрешната страна, за да може прошутото да не залепва, когато го нареждаме. Звучиш професионално вече. Изграждаш се като професионалист. Вече рингът ни е намаслен и започваме да нареждаме прошутото. Слайс по слайс, като внимаваме как нареждаме. Нарежда се обратно по часовниковата стрелка и добре се притиска към стената на ринга. В домашни условия този ринг може да бъде подменен с чаша. Ще се получи ли? Да, също с чаши, купичка няма. Важното е да е кръгла форма. Нареждаме го внимателно. Като гледаме част от прошутото, да е на извън ринга. И да се застъпват около половин сантиметър да се вижда. Да. Смяташ ли за напред да се занимаваш професионално с това? Ами да. Тук много ми харесва в това училище. Има големи перспективи за напред. Облепяме цялата форма. И внимаваме. След като вече сме облепили ринга, стената вътрешната на ринга, преминаваме към следващия етап – овкусяването на салатата. Това е микс от различни салати. Рукула, зелена салата и най-различни, в които в момента аз използвам. Изсипваме ги в отделна купа и започваме да овкусяваме. Зехтин. Овкусяваме ги с зехтин. Слагаме доматите. Може да сложим малко пармезан. Трябва да внимаваме с босилковото песто, защото то е много силно. Има силен аромат и просто 2-3 капки, не повече. Не бива да се прекалява с него? Да, защото убива самия вкус на салатата. Разбъркваме.
И с тази салата запълваме формата на ринга, облепена с прошуто. Плътно се не пълва. Плътно се натъпква. Също може да. И след това след като я напълним формичката, започваме да загъваме прошутото с търчащите краища. Започваме от последното, което сме сложили. И загъваме навътре. Така. След което внимателно пренасяме салатата, самият ринг в чинията, в която ще сервираме. Помагаме и с ножа. Разполага се в центъра. Разполага се в центъра, да. И внимателно се изважда от ринга. Много внимателно. Притискаме с трите пръста или с четирите, както ви е удобно. И внимателно изтърпваме ринга. След като сме пренесли ринга в чинията, украсяваме с чери доматки, които са нарязани на кръгчета. Тук следваш ли някакъв модел или всичко е фантазия твоя? Ами, всичко е фантазия. Трябва да изглежда най-вече добре. Следваме кръглите форми. Става много интересно. Значи все пак има правило. Ами, да. Така, нареждаме ги. В смисъл, пръсваме ги по чинията. Хаотично. Не трябва да са много подредени. За да изглежда атрактивно. Имаме и маслини, които предварително съм нарязала на кръгчета. И тях ще използваме. Ето. След като сме разпръснали маслините и чери домачетата, украсяваме с сусамената кошничка. Тя може да бъде по средата, сложена отдолу, но може и отгоре като украса. Ето така. Да речем. Тук съм си приготвила салата, която съм отделила. Тя се нарича лауросо. Тя е в комбинация с останалите продукти от микса. Слагаме чери домати по средата. За цвят. Поръсваме с маслинов прах. Той е направен като изсушим маслини. Сушени маслини, които пасираме в блендера. Слагаме и 2-3 капки от базилковото песто за украса. Това е нашата салата. Уважаеми зрители, виждате пред нас първия кулинарен шедьовър в днешното издание на Фолклорна трапеза. Благодаря ти, Християна, за усилията, които положи пред камерата на нашето предаване и за тази чудесна салата. Благодаря ви и аз. Беше ми приятно да работим заедно. Микс от зелени салати, обвити в прошуто и аранжирани с сусамена решетка. Необходими продукти. Прошуто 80 грама. Микс от зелени салати 100 грама. Чери домати 40 грама. Пармезан 20 грама. Маслини 30 грама. Босиликово песто за вкус. Сусамена решетка за украса.
за босилковото песто, босилек 50 грама, зехтин 150 грама, кедрови ядки 20 грама, лайм половин брой. Не, доле, не, келе, не, доле, не, келе, не, доле. Хорът за един по-добър свят. Под това мото предстои да се проведе петото издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси, религии и възрасти, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности, ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството и ще докажат градивната сила на фолклора и позитивността на творческия дух. Петият световен шампионат по фолклор World Folk ще се проведе от 20 до 30 август 2015 година в български курортни селища на Себър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Свети Влас. Изпълненията ще бъдат оценявани от Международна журираща комисия по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Поставените оценки на новите световни шампиони ще бъдат валидни за класиране в световната ранглиста по фолклор. Заповядайте! И през 2015 година Черноморски събор Еврофолк ще даде среща за творческа изява на хиляди майстори на музиката, песента и танца от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. 12-то издание на събора ще се проведе от 1 до 6 септември в българските черноморски градове Приморско и Китен. Черноморски събор Еврофолк е част от музикални празници Еврофолк и е носител на сертификат за качество от Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Съборът има състезателен характер и оторизиран квалификационен кръг от системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте, почерпете сили и вдъхновение от музикалното народно творчество. Thank you.
днес в рубриката ни за народни обичаи ще си дадем среща на хорото. Очакване на истинско вълшебно изживяване с представителите на ансамбъл Елица от троянското село Врабево. Ето как умеят да се веселят балканджиите. Thank you.
Зелена перете, долови чувам вливане, знам, че е
означава този медал за ансамбъла? Означава много, особено когато сме така изненадани, бих казала, защото имахме малко проблеми. Тръгнахме за медал наистина, но не сме очаквали, че ще вземем злато. Много сме щастливи. Изненада? Приятна. Кажете сега, тази година с какво се представихте на сцената на Европейския шампионат? Представихме се с една композиция. Пак вие знаете, че това е при нас традиция. Правим си композиции, музикално-танцови композиции от песни и танци, които предимно от Северна България. Тази година я нарекохме на хорото. Включили сме и някои от миналите композиции, но имаме и нови танци, 4 танца нови. Имаме и ново попълнение в при танцорите, което много ни радва. Постигнали сте приемственост, защо целенасочено ли е това? Ами да, това е най-голямата магия на нашия ансамбъл. Да успеем да съчетаеме възрастите. Бабите пеят, внучетата играят. Ето това е великото. Това е гаранция, че от тук нататък фолклора ни няма да загасне, няма да загине. Една от идеите на този шампионат е именно тази, да приобщава младите, но и да създава условия за толерантност между народите. Вие успяхте да видите много чужди състави. Мислите ли, че постигаме по някакъв начин целите си за по-добри отношения между народите? Аз мисля, че фестивала, който се провежда в Несебър, е велика идея и е страхотно като изпълнение. Получава се страхотно като изпълнение. Нека вие да поемете въпросите за песните на този ансамбъл. Какви песни включвате и за вас самата да кажете няколко думи? Винаги се изявяват така и солово. Ами, ние включваме песни, които аз съм пяла преди всички мои колежки. Голяма част са моите песни, които съм събрала от бабите в Врабево. Записала съм ги в радиото. Аранжиментите сега са на Михаил Радев. Обработваме ги допълнително, защото това е наистина автентичен фолклор, но е обработен. Малко са песните, които се чуват всеки ден. Това са си нашите песни от нашето село, от нашият край, Троянския край. За мен какво да кажа? Аз обичам да пея. Това е моята душа и сърце. В Европейския шампионат за кой път участвате? За шести път участваме в Европейския шампионат и сме спечелили един бронзов, един сребърен, два златни медали. С днешния. Честитя ви тези високи отличия, които получихте. Радвам се, че и приемственост сте постигнали. Ето и с песните работите сериозно, и с танците. До нови срещи, до година пак, нали? Благодарим! Намираме се на самия финал на днешната среща, приятели. За днес се налага да се разделим, но остава утехата, че много скоро, само след 7 дни време, отново ще се видим. Тази година в началото на април се намират Озанов ден и Цветница, както и великденските празници, така че първите априлски издания ще бъдат свързани с трапезата именно за тези празнични дни. Бъдете с нас, за да научите всичко за кулинарните традиции, съпътстващи тези светли празници. Ние ще ви очакваме. Бъдете наши зрители и през април. До тогава, скъпи зрители!